Човекът е единственото същество на Земята, което оставя след себе си огромни количества отпадъци. Това оказва негативно влияние върху околната среда. Междувременно нуждата от суровини и енергийни ресурси расте, но много от тях вече са ограничени като количество. Време е за промяна в мисленето и начина ни на живот. Тук идва ролята на кръговата икономика като модел на производство и потребление, който ограничава отпадъците до минимум. Именно кръговата икономика е един от основните градивни елементи на Европейския зелен пакт. Когато говорим за земеделие, кръговата икономика е свързана, вие знаете, с това започваме от производството, както се казва, нали, съзнавате сделка от фермата до билицата. И от, но ние казваме и обратното. Ми обратното ми от трапезата, от пазъците, пластмасовите и другите неща, обратно във водата и почвата. Тоест това правим и ние. Искаме тази кръгова икономика да опазва биоразнообразието, да опазва и човешкия живот и здравето на хората с добра и качествена храна, да може да разпознаваме лошите, тоест храните, които не са полезни, да го кажа с прости думи. Но ние точно това искаме да създадем един механизъм за проследяване. Ние имаме достатъчно добри примери и постижения дори в това отношение с технологични карти, разработки някога с Харвард. Сега е продължение в Internet of Things, нали, новите технологии. И също време искаме и GS1, тази, нали, организация на проследяване и база данни, както са баркоди и другите технологии, които мога да използваме, за да може да проследяваме и да опазваме здравето на хората с качествени и здравословни храни. Попитахме на кое място е България по отношение на прилагането на кръговата икономика. Не сме на първите места. Трудно ми е да кажа точно на кое место сме ние, но това е политика на Европейския съюз, която ние сме длъжни ще спазваме. Затова има и финансиране. Други въпрос е, че той е свързан с, не само с организации на отделните сектори, отделните браншове и подбраншове, но и като цяло на нашето общество. Не сме готови, не сме подготвени действително за един много сериозна промяна, една много различна философия на управление както на държавата, така и на развитието на отделните бизнеси. И в земеделието също. Ние сме много назад, за съжаление, в земеделието. Няма това за организация, няма това този подход, който имат. И ние трябва да си направим сметка, да си създадем нашата пътна карта. И тя трябва да е много сериозна. Имаме потенциал, не че не можем, но тук трябва организация, трябва заинтересованост и най-вече на ниво политика на държавата. Тази връзка, ние ще успеем ли да се справим с изискванията на зелената сделка? А когато дадат средства и парите, трябва много добре да бъдат анализирани. Какъв да бъде подхода, алгоритъма да бъде ясен. Трябва да има изключително добър диалог между потребителите, между тези, които ще отпускат средствата. Защото ако няма анализ на въздействието, няма да се получи нищо. Както и законодателството. Всичко е свързано, това е в един механизъм. Ние не можем да продължим по този начин да се случват неща, които след това да тръгваме и да се мъчим, да опитваме, да променим или пък да, когато вече нещата и парите са изхарчени. Това не бива. И тук е много важно и както синдикатите, така и браншовите организации, така и работодателските организации, да има много силна натиск преса върху управляващите, които да са те. Защото това трябва да е разбиране за ползата от нашето развитие и като държава, но и като част от европейското семейство. Преходът към кръгова икономика ще донесе редица ползи. Ще намали екологичното замърсяване, ще облекчи проблемите с набавянето на суровини, ще засили иновациите и конкурентоспособността.